Ей, на това му викам истински проект. Колата на външен вид изглежда напълно нормално, както така абсолютно слипър, но отвътре е с К24 4x4. Това е буквално като пистов мотор на 4 колела. Готино воланче, спортна седалка, абсолютно нищо, което да издава, че може да ти обърне огледалата. Пускам и един клип, който ме е изпратил момчето, да видим този мотор как върви. Ще страдат всички поршета в България. Искам да ми напишете долу в коментарите, според вас е тая количка колко коне. И поздрави на собственика, брутален проект. Писал съм се с него, знам за какво става въпрос като цяло за колата и то просто не знам мали какво се прави за напред по тая кола. Ако искаш ревю на твоята кола, изпрати ми няколко снимки в Instagram Автоспомен и малко описание какво е правилно по колата. И не забравяй, виж в Автоспомен.